Здравейте, мили приятели! Това е продуктовия каталог на BioHerba. Това е продукта Галистомахче, който много се търси и в момента тези 5 броя, ето тук с касова бележка по 8 лева и 5 стотинки, 40 лева и 25 стотинки, точно за един човек, който има язва и гастрит и който се нуждае точно от този продукт, да му изпратя, за да може да ползва в град Несебър. Ще го изпращам този продукт. За това, мили приятели, непрекъснато изпращам в различни населени места и вие може да се обадите на 0889-89-30-98 и да поръчате. Това е тинтура Галистомахче при язва и при гастрит. 100 мл. Шишенцето е 100 мл. Отзад си пише даже начин на приложение. Има описание. И производителът е BioHerba и аз за това набързо се включвам преди да ги изпратя, да ви разкажа за този продукт Галистомахче при язва и гастрит. Съставът му на този продукт е с 200 мг билки от бяла ружа, корен, блатен тъжник, корен, лайка, цвят, етанол 66%. И приложението е по 20 до 25 капки, 3 пъти дневно след хранене в 100 мл вода. Действието е на билкова основа. Билките и комбинацията са подходящи в подкрепа на диетичните режими при свръхчувствителен стомах, при киселини след хранене или на гладно подуване, на корема, тежест или дискомфорт след хранене. Хранителната добавка да не се превишава препоръчваната доза, препоръчваната дневна доза не бива да се превишава и да не се използва като заместител на разнообразното хранене, да се съхранява на недостъпно за деца място. Производителът е BioHerba, българска билка, 100% българска билка. Другото, което мога да кажа за срока на годност след отваряне на опаковката е 2 месеца. И в YouTube също съм качила видео, направих предишното видео, е качено. Сега и това видео ще бъде качено. Може да се абонирате за моя YouTube канал Димитринка Благоева и да посетите моят магазин тук на пазара в град Лом, точно в сградата на общинския пазар, на шосето. Ето така, дето минават колите, точно до 12-етажния блок. И да направите своят избор. Затова, мили приятели, не пропускайте тази възможност да споделите това видео с други ваши приятели и познати от социалните мрежи, тъй като ще подобрите и тяхното здравословно състояние, ако имат нужда да ползват и те. И може да посетите и онлайн магазина ми dimitrinkalom777.com, където ще откриете богат избор от продукти, както и в YouTube. Благодаря ви, че следите моите публикации и не забравяйте да се абонирате с камбанката за мой YouTube канал, за да може да следите всяко едно полезно за вас видео. Не пропускайте тази възможност. Бъдете здрави! Благодаря ви, че сме заедно!